Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Добра стига, приятели! От Варна до Петрич и от Петрич до Варна. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. В рамките на 27-то издание на Международния театрален фестивал Варненско лято, толкова много акценти, но ти за мен има особена стойност. 30 години театрална работилница Сфумато. Тази Сфумато, която за тези 27 издания на театрална фестивал, мисля, че няма пропуснат гастрол. И сме видяли най-доброто от програмите, които представя това неповторимо, така необходимо, а в същото време и непризнато от някои театрали ателие. Защо ли? Отговор е много лесен. Когато правиш нещо по-различно от другите, което не е традиционно, разбира се, имаш разминаване. Когато се замисли какво значи Сфумато и ровичках в един речник, открих с удоволствие, че това е термин от живописта, наложен от Леонардо да Винчи, една техника за рисуване на въздуха. Но сигурно има и други отговори, защото да избера това име професор Иван Добчев и професор Маргарита Младенова преди 30 години не било случайно. Позволете ми от ваше име, телевизионни зрители, да ги поздравя и да им кажа честито. 30 години много или малко са? Благодаря. 30 години, ние вчера започнахме. Всеки ден е едно начало, така ли, професор Добчев? Ами да, ние сме на 72 години и като че ли беше вчера. Да, но е много странно, че обикновено някой измисля сам и налага нещо. А вие се появявате като режисьорски дует, режисьорски тандем. И как през тези 30 години не сте имали никакво разминаване? О, имали сме много разминавания, но под тези разминавания винаги е стояло едно сходство, което е пътя на Сфумато и което е шанса то да продължи. Това сходство е в разбирането ни, погледа ни, какво би могъл да бъде театъра, а не просто какво е. Един въпрос, два отговора. Театър е по-голям от всеки от нас. Театър е повече. Ние служим на театъра, ние сме в храма. И можем да не се разбираме, да се караме, да имаме разногласия, но това е защото имаме нещо, заради което сме там. Добре, как речете, че тази работилница, тези експерименти трябва да се казват под шапката на Сфумато? Иван му е кръстника. Кръстнико, бъди любезен и добър, защо Сфумато? Ти си Леонардо да Винчи на театралната сцена, така ли? Този театрален въздух ти рисуваш така. Да, защото ние се занимаваме с невидимото. Ние вървим към невидимото. Логиката на видимото, служба на невидимото. Това е нашата мантра. И не се разминахте през тези 30 години с нищо, така ли? По съществените неща не сме се разминали. Не сме се разминали помежду си, а между нас и контекста е имало огромни разминавания, както е имало и забележителни срещи. Слава Богу, срещите стават все повече, разминаванията все по-малко. Аз това исках да добавя към понятието Сфумато. Преведено на езика на правенето, на създаването, на действието, това е енергията на акцията, която винаги е по-голяма и по-важна, отколкото чисто физическата енергия. В този смисъл, в нашите представления, които много хора наричат енергетичен феномен, това, което се случва, не се състои само в каквото виждаш и каквото чуваш. Затова е нетрадиционен театър. Но как боравите и как преодолявате съпротивата на актьорите? А те са стотици, които са минали през работилницата. Някои са се задържали по-дълго време, някои са изгарали само за един сезон. Знам, че някои чака се търпени да се появят в вашите програми, а други си казват, ох, добре, че не съм там. Как преодолявате съпротивата на тези актьори? Някога като по-млади, ние скърцахме с зъби. Сега някакси аз гледам на това, като ти имаш като актьор, като човек, имаш правото на свободен избор. Имаш да тръгнеш тука или да тръгнеш на там, да влезеш в този храм или изобщо да не влизаш в храма. Това е въпрос на избор.
Аз не си спомням за тези 30 години ден или проект, или процес, в който да е имало сериозна съпротива на актьорите. За тези несъзнавани неща, ръмженето, когато е трудно, това не е съпротива. По-парадоксалното и ценното е, че при нас в правенето има една жестока форма на доверие, когато това, което актьора прави, не го изчерпва. И ние сме тези, които се борим с тях заради тях, защото имаме доверие на природите им, че там вътре стои по-голям ресурс, могат да бъдат събудени по-високи артистични енергии, отколкото това, което правят в момента и до което са стигнали. И най-парадоксалното е, че актьора има нужда от това. Те го съзнават и оттам насетне тръгват да искат. И така ставаме сътворци, а не просто създатели и изпълнители. Да, но ако това, което вие носите като убеждение, като прозрение, не реагира в тях по същия начин, не носи тази енергия и има разминаване, тогава давате ли възможност на тяхното творческо изригване, което се разминава с вашето, и те да надграждат това, което е на сцената? Работата заедно е като потегляне в експедиция. Имаме цел, знаем до кой връх искаме да стигнем или до кое място, знаем маршрута, и вътре участват хора, които искат да стигнат до този същия връх. Тоест, за какво разминаване става дума? Той ще каже, който се усмихва под очилата. Вероятно, ти говориш за хора, които много държат на собственото си его. Да, искат да такива. Се покажат, да се... Такъв човек няма място в Сомато. В проект на Сомато. И или трябва да снеме това его и да почне да служи на спектакъл, който е по-голям от него и за който ние работим, или да си тръгне. Тоест няма място за компромиси. Да, но не става дума, да, ако разгради своето его, че той се размива и разгражда и губи личностното си присъствие. Напротив, обратно. Така е устроена артистичната природа, че само когато се посветиш на нещо малко по-голямо от себе си, само тогава ти си в проявление до край с целия си ресурс. Добре, това не го ли проявяват другите режисьори, които поставят? Без значение дали българска класика, световна класика, европейска или древногръцка, не го ли проявяват това другите режисьори? Според мен повечето не го проявяват. Има такива, които го проявяват, но ситуацията им е такава, чисто творчески, че те просто трябва да изработят някакъв продукт. С тези хора, с тази трупа, която им е дадена, тези пари, които са им дадени и така нататък. За това, срещу това, като отказ от това, беше създаден Сомато. Сомато е друга територия, с други правила. Има хора, които го проумяват и се опитват да го провеждат, но като че ли са по-податливи на диктата на контекста, който иска от тях бързи резултати да бъдат приложени. А има хора, които дълбоко не го проумяват, защото те цитират актьора готов какъвто е, докъдето е стигнал. И това не им трябва тогава. Това проумяване не стои въобще в техния процес, в техния опит. Не ги интересува. Не ги интересува. 30 години. Как издържате? Какво е това търпение, което имате? Каква е тази любов, която вовеки ли извира? Как да си го обясня? Винаги съм се чудил. Нали? Не съм си крил възторг от това, което съм видял. Впечатлявали са ми и програмата Достоевски, и Чеков, и Йовков, Радичков. Какво ли? Каквото съм успял да гледам? Почти всичко съм гледал, което сте правили като гастрол в Варна. Откъде това търпение и тази любов? Не знам дали е точно търпение. Зарежда ни чувството за смисъл. Особено силно ни зарежда това, че хората, с които сме работили, с които може би една-две години не предстои да работим, стоят. Ние стоим, един кръг се разширява и ние стоим заедно по феноменален начин. Ние не сме, те не са при нас наемници и ние не сме просто работодатели от еди коя си до еди коя си дата. Пътуването с Сомато не свършва и хората, с които сме потеглили, независимо в
кой проект участват, в кой не, продължават заедно с нас, да не кажа, че те пренасят тези мерки, тази школа, този код на правене и там, където отиват да правят. Да, вие подготвяте много актьори, които са белязани от сфомато. А подготвяте ли режисьори, които да продължат тези ваши идеи? Защото, дето има една дума, няма нищо вечно. Има една традиция, има една приемственост. Но ако не подготвите кадри, които да продължат да бъдат точно като сфомато, накъде? Ето, доколкото разбрах, след малко ще имате интервю с Явор Гърдев. Явор Гърдев е от сфомато. Той е тръгнал от сфомато. И имаме такива, още много хора такива. Тоест, имаме последователи, имаме истински ученици, в хубавия смисъл на думата. Не такива, които повтарят учителите, а които са получили този същия, да го наречем, морал или мислене за това какво представлява театъра. Театъра е нещо, в което непрекъснато трябва да търсиш. Позволете ми в следващите минути да направим тази историческа разходка от първия спектакъл, който е белязал сфомато на театралната сцена, до последните два, които варенци видяха, Луда трева и Новата Библия. Много дълъг. О, ясно и кратко. Първият трябва да знаете кой е. Чайка. Ние започнахме. Защо точно на Чайка се спряхте преди 30 години? Заради театъра на Трепле вътре. Ето го театъра, казва той. И е замислил един друг театър. Нови разлик... форми. Нови форми са нужни, да, казва той. Това е прокламация. А кой от двамата реши, че трябва да е Чайка? Заедно го решихме. Да, двамата обичам много този текст. Добре, ако аз трябва да... Аз го направих в Пазаджик. Аз преди това го направих във Варна. Да, и това го помня. Тази пуста Чайка, в най-хубавия смисъл на думата. А после минете през толкова много автори, но ако трябва да ви признавам, винаги съм приемал и съм прегръщал с много голяма благодарност на Итона Трупана българските ви проекти, на българските класици. Открил съм колко е богата българската реч, таинството на думите, едно заиграване, при това поднесено по един много красив начин от самите актьори. Едно такова песенно превъплещаване, което ви прави чест. Това не е случайно, нали? Ни най-малко. Много е хубаво творчески да пътешестваш през големи текстове, големи светове, но доколкото е вярно, че мита за Одисея, мит за завръщането, ние самите имаме необходимост, това не е просто дълг, отново и отново да се завръщаме в българската драматургия, като в българските големи текстове, както Одисей се връща в Итак. Затова се завръщаме към Радичков, затова Йовков стои вероятно отново на хоризонта. Да, и е много приятно, че Радичко след толкова години отново ни го показвате от плът и кръв, но мисля, че малко по-силен, по-съвременен. Това е съзнателно направено, нали? Естествено, днес четем това като някакви негови пророчески послания. Какво ще се случи след това, което тогава се е случвало като реалност? Какво се случи с хората, какво се случи с човека, с човешкото. И това е нещо, което днеска има го има в нашите спектакли. А дали се появи съвременен български драматург в вашите програми? Ами ние имаме такива срещи, отделни опити. Да не говорим за Коста Илиев, който в сфомато не е правен, но ние може да се каже, че програми Константин Илиев сме правили и в Народния театър, и другаде непрекъснато, ако става дума за съвременен драматург, от най-най-младите и новите. Тях визирам, защото да, в момента едно така наречено съвременно котило има супер голямо самочувствие, но не всички от тях имат покрити, така са решили журналистите и казват, това е, да не цитирам. Работили сме много дълго с Георги Тенев, аз. Повечко, по-малко Маргарита, но Георги Тенев участва в нашите програми, пише текстове. Аз поставих последната пиеса негова, която съм поставил, беше книга за изгаряне. Тя стартира от варненския човек, който се запали, който изгоря заради като в знак на протест.
И така че интересен и към съвременни драматурзи Стефан Иванов, който работи в нашия театър и прави много интересната, интересна форма, такава една актьори срещу поети. Той е един от инициаторите. Също така между празници. Един абсолютно сломателски опит върху чиста поезия негова. Също така с Георги Господинов, макар че програма върху Георги Господинов не сме правили, и имаме такива акции заедно с него, върху негови текстове, поетични вечери. Работим. А лесно ли пробихте в чужбина? Почти няма фестивал зад границите на България, където да не отбележат явлението с Фомато. И винаги съм се радвал на това. Без да ли в Германия, Франция, Италия, Англия, САЩ. Един от хората, които, така да се каже, ни подаде ръка и ни откри и ни благослови в този път, е Жан-Пьер Тибода. Това е един много известен, много голям френски театрал. Това той ни отвори вратата и сме му страшно благодарни. Предишният директор на Авиньонския фестивал Бернар Февр Дарсие, те са по особен начин откриватели, френските големите критици, театрали, културтрегери, лидери на форуми, и са по особен начин предани, верни да следят там, където е имало събитие, какво се случва после. И това трае. Чисто физически, разбира се, пътуванията до Япония, до Америка и така нататък се случват по възможно най-естествения път на Сфомато. Показваме някъде нещо, идват, гледат селекционери от другаде, веднага след това остават, казват, ние искаме да правим заедно с вас ателиета, да включим спектакли. И ето така се образуват маршрутите на Сфомато. За което много ви се радвам. Искам и да попитам, така може и да не ми отговаряте. Винаги съм свързвал работовница с Фомато с Народния театър. Служебния вход, последните етажи, гримьорни. В един момент трябваше да напуснете Народния театър. Естествен ли беше този процес, да си намерите ваша сграда и ваше място, или просто една нетърпимост от нечи хора, да не ги цитирам? Не, ние можехме да не го напускаме, въпреки че беше сложно с трупата на Народния театър. Ние там, при много така ценните неща, които направихме, за което Народния театър ни даде условие, срещу което пък ние направихме за Народния театър много неща, осъзнахме колко е необходимо на този особен режим, на този особен ден на Сфомато, колко да трае репетицията, кое след кое да бъде, да има свое място. Ние сами поискахме да предприемем всичко това, което се нарича място на Сфомато, и тази номадска съдба е от това ни осъзнаване. Добре ли сте на новото място? Новото място се получи като така хубава съдба. Помогнахме си за нея, разбира се, помогнаха ни хора, които наши приятели, но нещо, което искаме и за което сега се борим, това е да разширим, да направим нова сцена, по-голяма, да направим всичко много по-перфектно, да го направим като най-хубавото място за театър, което има в България. Да, само това искам да кажа, че то не е за нас самите. То вече в перспектива е за младите, както ние казваме, за малките, с които работим последните години. Работим с над 200 актьори на година и 3/4 от тях са в първа артистична младост. За тях става дума. Не мога да не сподели това, което констатираха моите сетива. Вие в снежно-бяло, той в убийствено-черно. Черно и бяло. Така винаги ли се допълвате? Съзнателно ли носите тези цветове? Винаги, но най-спонтанно. Винаги бях накарал да дойдете в черно-бяло, нямаше да се случи. Не, точно това е. Сега ще почваме едно ателие по Чехов и Маргарита ще се занимава с любовта, аз ще се занимавам със смъртта. Добре, за финал на зрителите на Минути за култура, които знам, че с нетърпение са очаквали и този разговор с вас, двамата корифеите на Сфомато.
заизвадих едно изречение, което много ми хареса. Да крачиш без да стигаш някъде, докато се превърнеш в път. Осъзнавате ли своя път? Осъзнаваме го. Да, път е най-важното нещо. А осъзнавате ли, че трябва да кажете и по едно изречение, гледайки камерата? И това да бъде вашето послание, вашето пожелание? Искам нещо много просто да кажа, понеже сме във Варна. Че сме дълбоко благодарни на варненския зрител. Тук срещата е винаги по особен начин, по-висока, по-гореща и ни зарежда ние да отидем по-нататък. Ние си тръгваме не просто удовлетворени, а заредени от срещите и двете вечери. Вие? Аз също благодаря на хората, които обичат театъра във Варна и които виждам, че помнят, обичат, създадена едната, как да река, пристрастеност към това, което прави Сомат. Обичам. И аз ви благодаря от сърце, благодаря, че си 30 годишен юбилей, пълен напред, както казваме, във Варна и до следващата програма и гостуване във Варна. Благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, с удоволствие разговарях с създателите, основателите, провокаторите, водителите и всичко, което се казва театрална работилница Сфомато, професор Маргарита Младенов и професор Иван Добчев. Беше ви интересно, нали? Леле, пък ако сте гледали поне едно от техните програми, ще бъдете още по-доволни, защото те казаха много неща. Благодаря ви, че бяхме заедно.